у нас, за което се е говорило вчера, но явно е, че, че темата е доста широка и съответно в кавички позволява съчетаването на несъчетаемото, както казва Шишковски, т.е. от комикса Дон Кихот през класическите приказки, т.е. художника, т.е. твореца като живописец в Оскар Уайлд и до последния текст, който беше една, според мен, интересна, но странна симбиоза между словесно, жестово и живописно изкуство. На фона на тези прекрасни платна смятам, че можем да обсъдим чутите текстове, който има въпроси към авторите. Аз имам леко уточнение към Теодора. Интересният доклад за Дон Кихот. Той е един от докладите, от които научат неща. Мисля си обаче това... Какво има предвид, че Войников бил въвел Дон Кихот в учебни програми преди, преди да има превод? Значи, верно е, че през 70-те години се правят опити за учебни програми, но някак си губи мисли. Предполагам, че става въпрос за въвеждане на отказ от Дон Кихот преди да е въведен целият роман. Иначе сведенията са на ни от Петър Белчев и неговата книга за Дон Кихот в българската поезия, където беше писано така, как е въведено, как е включено в учебната програма без публичните. Не, превод там някъде се появява един. Да, но така или иначе, първо няма учебни програми. За да има учебна програма в нашата днешна представа, трябва да има орган, който ги утвърждава. Тогава има някакви опити, 2-3 учителски събора, единия в Пловдив, струва ми се, другия мой в Шумен беше, които правят опити да направят, да синхронизират преподаването. Малко ми се струва пресилено, че... Да, разбирам. Аз имам към вас един въпрос. В самото ви заглавие има, не знам случайно ли, сякаш един такъв намек, един нюанс от един друг детски текст. Аз очаквах, че ще го коментирате, страната на чудесата. А тук за Алиса нещо изобщо не става дума. Случайно ли е това като заглавие или вътре в комикса има такава податка? Дон Кихот, страната на чудесата. Аз очаквах асоциации към Карл. Вестъка се казва Чуден свят просто. Не, дали от там идва или... Използвам просто като, как да кажа, като подобна игра на думи, нали? От Чудния свят, страна на чудесата. Като... Да кажем, това е... Да, и аз чаках да чуя нещо за Алиса. Алиса няма общо, по-скоро идеята ми беше да покажа, че Дон Кихот в този комикс претърпява твърде много превръщения, които могат да се сравнят с тези на Алиса, която става мъничка и става голяма и същото това са странни неща. Други питания, други въпроси? Аз имам един въпрос към Теодора. Само преди това искам да се извиня, че аз също вчера отсъствах, а днес отворено всичко закъсня. Но ако един дълъг път може да бъде оправдание за това, много моля да ме извините. Моето не е въпрос, по-скоро едно уточнение. Може би Теодора го е направила в началото на своето изложение. Доколкото останах впечатление, характерно за този комикс е, че в по-голям процент от картините има едно плътно следване на текста. Да. Когато има някакво разминаване, ефектът е ироничен. Или
има някакъв търсен специален ефект. Но големият процент е следването на текста. И си мислех дали пък това не е характерно за комиксовото рисуване през това време. Или може би за рисуването на комикси в чуден свят, или не присъщо на стила точно на вестник чуден свят. Може би ако се разшири малко рамката, ако се види този комикс в един по-широк контекст, може да се окаже, че това е нещо специфично за времето. Или пък напротив. Да, да. Може би пък по това време липсват знания на читателя достатъчно за Дон Кихот и този комикс се опитва да ги набави с визуална картина и текст. И другия да уточняващо към него, Дон Кихот е един огромен текст, който вкарването му в кратък комикс неизбежно води до някакъв. Облязва ли накрая край? Да, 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 да. Облязва на край и това е как той се задръща в дома си без цялата втора част. Да, първата част е важна, как е популярна. Да, така. Значи да, тенденция за времето е това, тази връзка между текст и изображение, в които изображенията по-скоро иллюстрират текстовете, отколкото да става някакъв изграден смисъл чрез несъответствие или игра между текста и изображението. И нали, самата цел това да бъде вярна адаптация е прекалено амбициозна и предварително някак неадекватна, но я бях впечатлена как ако човек вземе първите 18 глави от Дон Кихот и ги сравни с това, което направим от комикса, как комикса ги следва плътно и почти нищо не е изпуснато от самите случки. Така че нямаме. Знаме се, това би бил такъв. Нека да разкажа много какво комикс. Има ли опит друг така голям роман да се, по това време, да се в комиксира? Да. По-скоро няма. По-скоро няма, да. Има си стримата мускетари, но там някакви нещата са по-лесни. Нали се пак без тези опозиции там, какво ще става героя. Но за мускетарите не съм гледала тази как. Други въпроси? Аз имам на допълнение. По-скоро според мен в тази епоха или малко по-клишничко, вместо да се говори, не се говори за комикси, а за иллюстрирано четиво. И има един такъв парадокс, че тук виждаме колко малък е текстът към Доктора. Веднага на баща ми, когато пилна за полета, са ме купували Микки Маус. Микки Маус филмите са превърнати почти в книжка. Тоест повече от текста, който обяснява много подобно по много добър начин и също време са дадени основни рисунки от филмите. По същия начин, например, една рекламна книжка, направена книжка с приказки, по иллюстрациите на Уолт Дисни и Снежанка. Така че явно това в един момент е популярно. Ще бъде, но мен е интересно тогава България се изпълнят някакви комикси. Значи тази епоха мисля, че... Да, като понятие все още е... Да. Мисля, че доста е по-късно. Слышите? Ами,